господин Ибрямов. Благодаря, господин Председател. Уважаеми господин Председател, уважаеми господа министри, госпожи и господа народни представители. От свое име и от името на цялата ни парламентарна група изразявам съпричастност с борбата на украинската страна и украинския народ в тези тежки времена. Разбира се, най-важният въпрос, който касае не само страната ни, стария континент и целия свят, е кога ще спре войната. Тя ще спре, когато има победа. Много е лесно да се отговори по този начин. Разбира се, последва следващия въпрос – каква победа? За нас от Движение за права и свободи е много важно победата на мира. Победата на мира, който се постига, както ясно и категорично го заявихме още февруари месец в декларацията от трибуната на Народното събрание. Това се постига чрез диалог, чрез дипломация, чрез разум и чрез преговори. Преговори, които трябва да доведат до победата на мира. И разбира се, България може да се включи и трябваше да се включи в тези си действия, начало с Европейския съюз, да насърчат и да участват в този процес. Виждаме такава стъпка, която до някъде допренесе за намаляване на военните действия от страна на Република Турция. Разбира се, в тази декларация в началото ние посочихме, че за постигането на мира най-важни са запазването на териториалната цялост, както и живота на хората, населяващи съответната територия. Уважаеми госпожи и господа, близките последните 30 години военни действия, война в такъв мащаб на стария континент, ние не сме забелязвали. Това доведе до културен напредък, разцвет на икономиката и други, но винаги е имало кризи. Най-скоро време имахме COVID-криза, която допренесе до промяна в икономиката, в икономическите отношения, в самите държави, така и в взаимоотношенията между отделните държави. Разбира се, преди това имаше финансова криза, но благодарение на усилията на парламентите, както и на българския парламент, тези кризи бяха преодолявани подобаващо. Но в февруари месец военните действия, които се развиха в Украина, доведоха до много по-сериозна криза, криза, от която българската държава също е засегната, и то много сериозно. Тя е най-бедната, разбира се, с най-ниски доходи в целия Европейски съюз. И това даде отражение върху всички отрасли в нашия живот. Икономически, социални, политически и така нататък. Както казах в началото на изказването си, съпричастността изисква отговорно и държавническо поведение. В тази посока е и този проект на решение, който вчера двете комисии се умяха да предложат на вашето внимание. Разбира се, дали това е възможното решение, за някои да, за други не, но за нас това е издържано, работещо, прагматично и държавническо решение. Много важно беше в самото решение да залегне отдаването на каквато и да е помощ, била тя хуманитарна, военно-техническа, да бъде съобразена с българските възможности и гарантирайки сигурността и защитата на населението, на българското население. Разбира се, и възможностите, съюзниците от НАТО и партньорите в Европейския съюз да предоставят заменящи способности българската армия. Имаше изказване в посока за модернизацията на българската армия. Дали се обвързва с това решение? Разбира се, че не, уважаеми госпожи и господа народни представители. Модернизацията на българската армия не върви, може би, с най-бързите и подходящи темпове, но тя е започната много отдавна. В тази връзка и решенията, които приемаме
за модернизация на военно-въздушните сили. Една от точките, която ще разглеждаме утре. В тази посока върви и модернизацията, разглежданите проекти за модернизация на военноморските сили. С по-бавни темпове се развива модернизацията на сухопътните ни войски. Но категорично и точно заявяваме от Движение за права и свободи, българската армия, българската национална сигурност е от изключително важно значение за нас, за цялото българско население. Затова тази съпричастност изисква мъдро, държавническо и адекватно решение, което днес е предложено на нашето внимание. Преди да завърша, такова и е решението и декларацията, разбира се, която приехме в 47-то Народно събрание, защото голям брой украински граждани получиха и все още получават постоянно пребиваващите в България своята помощ, както и хуманитарната помощ и солидарността като членове на Европейския съюз, като ние изпращаме на нуждаещите се в тази страна. Затова още веднъж повтарям, да, ние ще подкрепим това решение, което е държавническо и издържано. Благодаря за вниманието. Благодаря, господин Ибрямов. Има ли реплики? Няма реплики.